Господин Раев, можете ли да споделите вашето впечатление от днесната лекция, организирана от Фондация Конрад Аденауер, Работилница за бъдеще България и Атлантически клуб Варна, с еврокомисар Кристалина Георгиева? Силно приятно впечатление, на професионално равнище говоря, организирано на много добро място като естетика, организация и най-важното, че тук имаше хора от всички сфери, които успяха да чуят обширното експозе на комисар Георгиева, с което фактически ние малко повече вникнахме в икономическата страна на България, света и Европа. В частен план мисля, че е добре, че тя успя от участниците в срещата да получи обратна информация, какво българина го интересува, какво българина предлага, особено за малки и средния бизнес, което, както разбрах от нея, тя ще поеме като задача, която да го представи на своето ниво по-нагоре. В частност аз поставих въпроса за Червения кръст, тъй като не обичам да има два синода, не обичам да има и две организации на Червения кръст, тъй като в международен план има две, но едната е на Червения полумесец, а другата е на Червения кръст, но и двете са под една шапка в Женева. В Червения кръст има и водно спасяване, и планинско спасяване. Ако почне всеки да се дели и ако целта е да се вземе някаква собственост, това не е добре за България. А конкретно пожелавам на организаторите и най-вече на фондация Конрад Аденауер и най-вече на моя приятел Соломон Паси, все повече и хубави срещи, такива каквито той прави повече в София, но такива изнесени срещи тук, това е приятно за ухото на българина да бъде в такт с времето европейското и световното. Благодаря ви много. Лека вечер!